Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще направим нещо, което чакате от адски дълго време. А именно тунинг на новите коли в GTA. За жалост обаче добавиха само 5 нови коли. Колко тъжно, ама какво да се прави? Надявам се в най-скоро време да пуснат още. Това защо зарежда 5 часа сега? Вау! А, добре, Разбира се, вие ако искате още тунинг на коли, не избравите да щупите лайк бутона, като нека всеки един от вас лайк не искам днеска да изкъртиме с лайковете, няма да казвам някакво число, просто искам да изкъртим, защото доста време не е имало тунинг на коли. И разбира се, ако сте нови в канала, не избравите да се абонирате, защото сме супер близо до 500 000, така че отивайте и се абонирайте. Освен това в влог канала, почти сме стигнали 100 хиляди, може да отидете и да се абонирате и там. И взехме 15 000 в чипове. И вече имаме 376 000 в чипове, но на нас тези пари не са ни нужни, защото в банката съм ви подготвил 3 милиона и малко. Които би трябвало да бъдат напълно достатъчни за фултуни на една от новите коли. А коя ще бъде тя. Еми, сега ще разберем. Всъщност, вие вече сте разбрали от заглавието, обаче аз още не съм разбрал докато го снимам. Това е интересно. Също с май ви излагах. Тук има 4 нови коли. А къде е петата? Аха, ето я. Добре, пет са били. И защо да не започнем с най-брутално изглеждащата кола? За която обаче ще ми замине една доста солидна сума пари. Освен най-брутално изглеждащата, е и най-скъпата. Мерцедес C9. Уляля, а, това е едноместно? Въй! Добре, наистина много интересно. Така. Еми, купуваме! С богом пари! Всъщност аз бях приготвил 4 милиона, не са били 3. Нещо съм объркал. Майко мила. Колко много пари си заминаха изведнъж. Така, преди да започнем с Тунинга, обаче искам да ви запозная малко по-подробно с колата. Тежи 900 кг. И е с задно предаване. Който не знам колко е окей. Okay. И тук още ми я доставиха. Също така в истинския живот колата се използва и за състезания, което е брутално наистина. И това е информация, която от сега нататък ще получавате при тунинг на абсолютно всяка кола. Не знам с колко скорости е в реалния живот, но в GTA е с 6. Тя май е на долния етаж обаче. Нещо, което със сигурност знам, че ви интересува. Колко е максималната скорост? Ами при тестове от GTA тя е 162 км в час. А при тестове от хора, и използвайки бабунки и като цяло всякакви видове булстове, топ скоростта е 206 км в час. Което е наистина доста. Абе, пише, че е двумесна, ама... Къде е тая втора се бе? Нещо май са объркали информацията. Олеля. Мале, с това задно обаче. Ако не е с офра от гуми, набирането ще бъде малко трудно. Така, чакайте да си намеря права, искам да я тествам от 0 до 100. Само не знам това, а, в мили ли е на километража или е в а... километри. Ама доколкото виждам би трябвало да е в километри, защото адски бързо се вдигат. Тук е малко надолу, да, но няма значение. Раз, два, три, газ! Така, усеща се превъртането на гумите. И стоп! 6,93. Доста кофти бих казал това въртене в началото на гумите показва наистина доста лошо влияние. Както и да е. Нека я тунинговаме. Честно казано, мисля, че съм виждал подобна кола вече в GTA. Само, че сега не мога да усетя как се казва точно. Така. Армара на Макс, разбира се. Спирачки на Макс. Че с такава висока скорост ни трябват топ спирачки. У, двигателя на Макс и той. Така. Тия ауспуси отстрани са много странни. Както и де, а, мога да ги променя. <съща> мале, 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 мале. Стига, бе. А, това прилича на тон клони. Не се е бавам. Въй. Добре, а, наистина са много странни. Ще ги оставя за накрая. Уу! Можем да пипаме и неща под капака. Чакайте, двигателя отзад, а кинтер кулера отпред. Това така ли трябва да бъде? Нямам никаква представа. Правилно ли е, неправилно ли е. Както и да е. Имаме отпред. Това е странно, но не знам защо ми харесва. А, така. Значи, бридж, Bridge Street hood. Ами, да. Само този ми харесва. Слагам го него, клаксона не го пипам ксенонови светлини със сигурност. Неони няма да слагам на тази кола. Имаме някакви ливарита. Добре, ние ще я правим състезателна кола. Мм, това ми харесва. Това вече идва твърде в черно. Тук има някакви бели стикери. А, това с червеното също не е никак зле. Даже ми харесва доста. А, останалите не. Еми чудя се между това и това. Ами по-скоро това. С червеното е много добре. Така. Огледала. Правим ги, ето, такива карбонови. То вече има много от тях, да. Много са мънички. Но както и да е. След което имаме кауници. Чакайте, че забравих думата на български. Ммм. С втори цвят. Черни. Също нека са с вторият цвят, защото после, ако го пипам може да станат в друг цвят. Така. А, номера черен. Ох, на такава кола и номер. Стои много странно, наистина. А, пребоядисваме. Я да видим сега. Значи... О! Ама не. Отпред а, надписа изчезва. По принцип, мога да използвам и метали, тъй като доколкото чекнах в интернета тази кола доста често се среща в ето такъв цвят и се чудя към по-сивото или към по-тъмното, май към по-тъмното, да. Опаля. А вторият цвят вече мога да го направя какъвто си поискам и то май само това се променя, не виждам друго, което се променя. И бих искал да го направя карбоново черно. Всъщност хромирано не. Или черен мат. Ами, нека си остане така черно всъщност. Така. А, това за светлината. Ще го сложим, ето, така да речем. Все пак състезателна колам. Скъртовете е. Хм. Добре. Ето този ще бъде. Че черно не ми седи добре. Сплитъра отпред. Я да видим как ще го направим. Hmm. Ето така ми харесва много Така е хромиран Ама хромиран не ми харесва, ето така Та, кога ще стане направо трепач Спойлера а, Не мисля да го правя някакъв гигантски uh! Този придава даже и Ретровид бих казал аз Така Така оригинален, не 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 Нещо по-мъничко този, който ви казах. М -м, това е карбоново, да. Така изглежда много добре. Чина, че само... Абе, и по средата това изглежда много добре. Не знам. Чудя се, честно казано. Ето така. Малко по-нестандартно. Сваляме окачването. Трансмисия. Състезателна, разбира се. Слагаме една турбина. Гуми! Ще сложим такива за писта. Само, че кои. Оу, тея са ми заключени демит. Не съм се състезавал достатъчно. Другите са пък много странни. И тези не са зле. Добре трябва да избера някой от тези тук, че на другите джандите са много малки и може би ще са ето тези или... И си бях харесал, бе. Тези по-скоро ето така. и пък тези. Демит. Нека са тия. Аз си харча пари и така. М по принцип, ако ги направят червени, обаче да си пасват с света, ще станат брутални. Блейзред. О, oh, просто червено. Странно, но харесва ми. А, можем ли да им сложим надпис? Разбира се. Ето така. Фукаро ще пише навсякъде по колата. Няма да им слагам някакви защити, няма смисъл. Затъмняваме прозорците. И да се върнем на Ауспуха. О! Нека и този за момента. Да, и този ще си остане. С червеното идеално си пасва. Направо колата стана трепач. Офроуд гуми не съм слагал, защото просто няма как да сложа, но набирането отново няма да бъде най-доброто. Така, нека проверим. Раз, два, три, газ! Олеле майко Не тръгва никак добре И стоп 5.56 Една идея е по-бързо Обаче колата направо лети като набере Набирането ѝ е по-трудно Ама след това просто погледнете километража какво прави Леле здравейте господин полицай И доста добре се усеща в движение Това е най-важното Ами хора това беше първата кола от 5 Така че със сигурност може да очаквате още 4 видеа на тунинг Разбира се, ако епизода ви е харесал, не избравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте ба и до утре!